Работя във фирмата от 20 години и 6 месеца. 2005 година ми беше ноември първия работен ден. Знаех, че това е моето място, защото имам много интересна история. В деня на моето интервю на един червен светофар и отворени прозорци дойде един коминочистач и ме изцапа по ръката. Помислих, че е просек и реших да му дам дребни, но той не ги поиска и каза: не бе, аз искам да ти пожелая успех там, където отиваш, да ти е на успех. И така отидох на това интервю. Знаех, че е моето място. В самото постъпване във фирмата, като начало, аз не работех в финансов отдел, а работих като технически сътрудник и асистент на управителя. Така известно време, година, две или три може би. След това касиер, счетоводен отдел и вече 13 години съм финансов директор. Стъпка по стъпка, с много труд и с усърдна работа израснах. Ние бяхме малка фирма, прохождаща фирма с малко служители, офис служители, администрация. Всичко тогава минаваше през управителя и той ръководеше всичко. Аз като човек до него бях в почти всеки един казус. Понеже бяхме малко, се случваше така, че много от служителите поемаха и други роли в ръководството на фирмата и не само в ръководството, изобщо в административната работа. Лека по лека се учихме взаимно и израснахме, така е.